Христос възкресе на всички първо. Днес трябва да проведем нашето първо годишно събрание на църквата и трябва да следваме протокол, който ни е изпратен от владиката. Понеже нашия приятел Тодор Димитров не е свещеник още, ще ви пуснем един преер. Тодор Димитров? Джозеф. Най-хубавия донейшън днеска, проекта за бъдещата църква, направена от Стефан Слабаков. Търси се архитект за построяването. Като няма кой да налови риба така. Thank you.